Здравейте! Аз съм Вася, а вие гледате Code Health. Намираме се на коледна вечеря. Организаторите са Роксана Кирилова от Фондация с любов към теб и адвокат Биляна Тончева. Средствата от тази вечер ще отидат за лечението на две дечица, болни от сколиоза. Гледайте репортажа. Адвокат Биляна Тончева и Роксана Кирилова са до мен, които са организатори на това прекрасно събитие. Кажете ми сега, здравейте първо. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря ви, че ме питате. Решихме да подкрепим една благотворителна кауза, много специално за дете болно от сколиоз. Когато Рокси ме покани, аз бях разтреперана и смятам, човек трябва да прави добро. Не само за Коледа, а целогодишно, що вярвам в доброто, в любовта и в смисъл човек да помага. Дано с това събитие повече хора да повярват и наистина да покажем, че има смисъл. Дано. Какво можете да добавите вие към цялата тази обстановка тук? Аз мога да добавя, че за всяко добро има смисъл, което се прави. И благодаря от сърце на адвокат Биляна Тончева, която взе тази кауза за нея, когато беше на нашето първо събитие на 20 ноември. Вие присъствахте също. Много ви благодаря за подкрепата и че сте винаги с нас. Когато чу историята на майката с двете дечица болни от сколиоза, всъщност тя ми се обади и каза: Рокси, искам да подкрепя каузата, като организирам благотворителна вечер. Идеята на благотворителната вечер, че адвокат Биляна Тончева плаща цялата вечер на абсолютно всички дами, а те от сърце дават това, което преценят за това невероятно събитие. Биби, благодаря ти още веднъж. Ти си нашия коледен ангел на фондацията, която ти стоиш зад нея все пак. Ти стоиш зад нея. Това, което правите, наистина е прекрасно. И за завършък на цялото нещо, имате ли план такова нещо да се превърне като традиция и заобщо да се помага на деца, не само болни от сколиоза, ами деца, които за съжаление страдат от други заболявания? Със сигурност ще подкрепям фондацията, както за болни деца, така и за даровити. И тепърва ще стане традиция. Много се радвам да го чуя. Пожелавам ви успех и на двете и хубава вечер. Благодарим много ви на вас. Всички. Искам да покана Роксана Кирилова, благодарение на която всичко това започна. Преди по-малко от месец ми каза: ела тук да купиш някакви книги. Толкова книги съм купувала, една повече, една по-малка, няма значение. Влязах, дадах 100 лева, купих две книги и седнах. И тя ме разби. Покани майката, покани двете деца, след малко ще бъдат представени. И аз мутнах. Знаех, че искам да правя добро. Благодаря на Силвия Кацарова, моята духовна сестра, която казва: да се молим, да благодарим, да обичаме. И понеже време за благодарности, първо ще дам думата на госпожа Ивелина Джамбазова от Зомба Клуб София. Добър вечер, мили, лъчезарни, сърцати, духовни, прекрасни хора. Добър вечер, Билянка. Аз съм Евелина Джамбазова и съм президент на Зомта Клуб София. А Билянка е най-новото, огромно сърцато, прекрасно сърце при нас. Тази вечер съм изключително благодарна за това, което тя направи и показва какви трябва ние да бъдем. Хора обичащи, даващи, вярващи, помагащи на тези, които имат огромна нужда от нас. Много съм щастлива, че това заведение е припълнено от такива огромни души, които съм сигурна, че ще дарят всичко по своите възможности и ще помогнем на тези прекрасни деца
да преодолеят трудностите, пред които са изправени. Огромно благодаря за Билянка и аплодисменти за нея. Зонта по София и госпожа Джамбазова даряват една картина, която ще бъде разиграна на томбола. Търг няма да има, по обясними причини няма къде да се събереме, но ще има томбола, ще има диамантено кръст от ЕСЖ за тази томбола, така че може да си купувате билетчета, ще имате картини, ще имате уикенд за двама, ще имате диамантено кръстче и много, много, много други подаръци. Така че купувате билети. Ще се разберем на подаръци, ще празнуваме живота, ще се обичаме, ще се наслаждаваме, ще се радваме един на друг и ще направим едно добро, защото какво сме ние без да правим добро? Така че давам думата на Рокси да представи майката и тяхната история. Добър вечер на всички. Искам да благодаря на всеки един от вас, защото всеки един, който е тук, е дал нещо от себе си. Биляна, благодаря ти. Когато Биби дойде на първото събитие, което организирахме за тези две дечица, ми се обади и каза, ела, искам да поговорим. Аз отидох, тя ми остави без думи, разбира се. Къде си, Биби? Ела, поврите се. И Биби каза, аз искам да помогна на тези две деца. Искам да подкрепя каузата на фондация с любов към теб, като организирам благотворителна вечеря. Идеята е всеки един, който е поканен, да даде каквото прецени, както прецени. Аз плащам цялата вечеря, аз плащам организацията, плащам абсолютно всичко, защото искам да го направя от сърце. Аз останах без думи. Нямам думи, вярвам, че никой от вас няма как да отговори на това нещо. И в момента съм много притеснена. Благодаря ти. Благодаря за това, че някой повярва в мен и някой повярва в тази кауза. Ели, заповядай, това е майката на двете речица, която съм е поканила, която искам да прочете писмото, през какво те са минали, за да стигнат до тук. Като първо едното детенце е било с сколиоза, сега и другото е с сколиоза. Добър вечер на всички. Много съм развълнувана от предоставената ми възможност да съм тук сред вас, пред всичките тези дами и господа. Изключително ми е приятно, първо, искам с цялото си сърце да благодаря на Биляна за това, което направи тази вечер. И съм сигурна, че би го направила за всеки един вечер. Изключително ви благодаря, мили дами, за това, което правите за моите деца. От 2014 година се сблъсках с тази коварна за мен болест. Нарича се сколиоза. Не знам дали някой от вас е чувал за нея, дано по-малко хора в тази зала са чували за нея. Изключително тиха болест, която засяга децата. Обикновено са момичета. Обикновено са слаби, финни, такива гимнастички, балерини. И така, от 2014 година се боря с това нещо. Преди две години голямото ми дете успях да направя операция чрез фонда за лечение на деца в чужбина. Бях последната сигурно, която одобриха и заминахме за Хамбург. Стояхме два месеца там с голямата в една стая. След две операции, много тежки, с 24 импланта в гърба и сега я виждате, тя е изправена пред вас. Тази коварна болест, не знам дали знаете какво представлява. Тя е изкривяване на гръбначния стълб. Съответно, когато е в толкова крехка възраст, обикновено е S-образна сколиозата и това значи, че единия бял дроб започва да се развива за сметка на другия, който започва да се смалява.
Съответно това нещо води до физически такива неразположения от сорта, че ти не можеш да тичаш, много бързо се задъхваш, не можеш да качиме черни връх и много бързо се изморяваш. Съответно тази болест така изкривява органите вътре, че след време те не могат да функционират правилно, говоря ви за всички вътрешни органи. И операцията е единственото нещо, което може да спаси тези деца, за да могат те пълноценно да изживяват живота си. За беда обаче, мислих си, че всичко свършва в 2019 година, но за беда се оказва, че и другото ми дете е с сколиоза. Сега ми предстои операция и на другото дете. Тя трябва да се хване много в ранния етап, като е сега тя е на 12 години. Защото с сестра и се случиха на 16 години, където вече много е голямо изкривяването и заради това аз просто трябва да бързам. Това всичкото го разказах на Рокси, тя съответно го е разказвала на Биляна и заради това сега се оказваме тук. По лба на Рокси иска да прочита писмото, което написах към докторите, които моля да се обърнат към мене и да ми помогнат да направя операцията на второто си дете. Може да се държи само. Уважаеми дами и господа доктори, това е нашата история. Пишете моите деца. Елица, която в момента е на 19, е каката, която като опитно зайче проправяше пътя, за да задържи гръбначното изкривяване да не нараства. Но уви, то не спря и не спря. Благодарение на фонда за лечение на деца, Елица беше от последните, които заминаха на лечение, одобрено в края на 2018 година. Направих и операция в Хамбург в февруари 2019. След нея Елица си възвърна желанията, интересите и самочувствието. Тя се промени и, както казва тя самата, аз се преродих. Мога да кажа, че е щастлива. Сега е първа година студентка, може да се досетите в биология. И тя иска да помага. При постъпването в болницата в стаята, където бяхме настанени, започнаха да идват един по един различни доктори. Те задаваха въпроси към дъщеря ми и си записваха отговорите. Въпросите, които бяха разнообразни, нали, и докторите различни, всеки в своята специалност, но забелязах, че въпросът, който се повтаряше, беше: имаш ли брат или сестра? При всичките. Не издържах и вече накрая попитах каква е връзката. Разбира се, имаш и отговор. Има вероятност около 60% и другото дете в това семейство да прояви сколиоза. Вярвате ли не, онемях. Беше страшно мъчително, когато се опитах да го осмисля. Не може да ми се случи. Не искам да ми се случи, си повтарях. Но то се случи и беше много скоро. За беда Деница, която сега е на 12, и тя прояви чудовищното за мен заболяване. Има сколиоза, установена в Хамбург, и прегледи там на 23 август 2021. Докторът, който ни помага там, е българин. Казва се Кирил Младенов. Няма как да не спомена името му. Благодарна съм. Българи. Българин, който беше в екипа на голямата ми дъщеря. Операцията беше от сутринта до вечерта. Той обясни за нов метод, щадящ подвижността на детето ми. Препоръчах го за Деница, защото развитието, годините, градуса на сколиозата и в момента предразполагат към него и трябва да се бърза. И като си имах предвид бързото нарастване на градусите, както при сестра и малката, нещата са същите и със същата нарастваща крива. По един градус на месец детето ми се изкривява. И тук съм описал, че в амбулаторния доклад може да се запознаете с по-големи подробности около нейното заболяване.
Ето това ми беше писмото, което написах и ви благодаря, че и вие бяхте тук с мене и чувахте. Искам да благодаря на Биляно още веднъж за щедростта и разбирането, което проявихме. Всички тези, които бъдат събрани тази вечер, които вече са събрани и тези, които се бъдат от томбулата, още тази вечер ще бъдат предадени на майката и децата. Всеки кой с каквото може да помогне, ще взема и сметка, защото много хора не успяха да дойдат, но те искат да дарят. Много хора дойдоха, искаха 300 човека, но просто сърцето широко, а тюрбас малък. Така че следващото събитие, което организирам, ще гледам в по-голяма зала да бъде. По-голяма зала. Ти за мен си един ангел, хранител. Аз за тебе ти благодаря. С каквото мога ще помагам, това няма да е края, то е само началото. Надявам се всички вие да сте докоснати и също да помогнете. Пожелавам сега една хубава приказна вечер. Успех! Обичам ви!